Здравейте пак хора, колкото казах, че пак ме свърши времето и как пак за малко ще спра видеото, да си обърна камерата и тук в коментарите напишете къде. Ако сте го видяли, знам, че съм Рошева. Айде. Ето ме пак хора. И сега майко му. Видяхте! Ето го. Видях го. Е само. Чакай, приятел да ме. Сега отивам да се заплюя. Ето го заплюя. Сега само пак ще... Ето го! Излагаме! Няма. Падна на капана. Ето. Заключено ли е? Вейте! Мога да не бани! Чао! Избяга! Моето бебче! Ето го! Пак ще ми свърши времето. Дай ме къде? Къде отиде? Види ме. Дани. Дани! Вече да виднах. Аз почнах да правя в камерата. Нямаме прекалено време, изтри всичко. Почваме наново. Ти се криеш. Добре. От тук почвам броят, без да гледам.